Здравейте, приятели! Аз съм Вайлъра от канала. Днес ще ви покажа как да прехвърлите снимки от един Google Photos акаунт в друг. Да кажем, че имаме снимка. Има два начина. Чрез връзка избирате всички снимки, създавате връзка за споделяне и я копирате. Натискате Копирай и можете да видите снимките. Ето. Избирате нужните снимки. С десен бутон ги изтегляте, ако е нужно. Другия вариант е чрез услуга. Имаме два акаунта. Услугата се казва MoldCloud. Влизаме. Аз натискам регистрация, защото нямам акаунт. Така. Влизаме. Ето. Интересува ни Google Photos. Влизаме в Google Photos, добавяме го и избираме нужния акаунт. Да. Избираме всички и натискаме Продължи. Ето го първият ни акаунт. Да. И ни трябва още една. Натискаме Добави, добави Google снимки, Google снимки 2. Натискаме Добави, избираме втория ни акаунт, натискаме Избери всички и Продължи. Ето. И сега можем да прехвърляме файлове между тези два облака. Можем да качим тук или да копираме от тук, ако ни трябват файлове. Ето. Значи така, избираме снимки от тук, ще се заредят после, още не са, да, и ги качваме от тук. Тоест избираме нужните снимки, копираме от тук и поставяме тук. Това е всичко. С вас беше Вайлър. Харесайте, абонирайте се за канала. Довиждане на всички.